През седмицата пристигна тази пратка. Леко започнах да отварям, за да видя какво е. Коледен календар, който ще отворим заедно и ще разгледаме какви продукти са включени тази година. Здравейте, аз съм Зорница и за втора година разопаковам коледен календар с продукти на Нивея. Тук може да гледате миналогодишното ми видео, а сега започваме тази годишното 2020. Ето как изглежда опаковката. Без да искам отвори този ден, но ще си изчака реда. Той се оказа номер едно. Явно е тръгнал да се отваря сам. Какво има зад първата вратичка? Дезодорант против изпотяване, Black and White, Silky Smooth, 0% алкохол, 5 анти. Против миризма, против изпотяване, против петна, против устата, всички и против раздразнение. Номер 2 в другата част. И тук имаме подхранващ гел, Nivea Soft. Имаме и още нещо, пиличка, която при мен се е счупила. Стъклена пила за нокти. Номер 3 е тук горе. И има маска за лице с богом суха кожа. Ден 4. Кремза в формата на звезда. Номер 5. Дезодорант спрей Black and White, 48 часа, Invisible Clear, невидим и прозрачен. И също така маски за лице от серията им Q10 Power. Номер 6 е тук. И имаме ластиче. Прозрачно ластиче, особено подходящо за чуплива и къдрава коса. Продължаваме с една голяма вратичка, номер 7. И тук имаме балсам за устни, 24 часа Melt In и този е Cherry Shine. Следва 8. Крем Nivea Care за интензивна хидратация, бързо попиване. Отваряме 9. Където има мицеларна вода, 10. Моето 10 няма нищо. Възможно е да е станало така, защото в една от вратичките имаше два продукта, но ако отваряте по една вратичка на ден, сигурно ще решите, че 10-я ден не ви е късметлийски. Номер 11. Се заклещи. Значи след 10-я ден и се скъса малко. Има следващ ден, който не е късметлийски. Пристъпваме към 12 с надеждата. Там вече късмета да се обърне, да няма... Отново няма нищо. Дали имам дефектен календар на Nivea? И къде да си търся другите продукти, ще ги преброим накрая. А сега номер 13. Той е от другата страна. И тук имаме още един балсам за устни. Може би сте като за него и за нея. Този е за него, защото няма цвят. Другия има червен, розово-червен цвят. 14. Плик. Плик. Designed with care. Видим какво има вътре. И това е една ръкавица. Микрофибърна ръкавица за почистване на грим. Вратичка номер 15 е висока. Какво има зад нея? Двуфазен лосион за отстраняване на очен грим, от който в момента имам нужда, защото Галя, Гал, благодаря ти, ми изпрати спирал, която е страхотна. Но се сваля с усилие с продуктите, които имам и това ще влезе в употреба още днес. Стигнахме до 16-ти ден преди Коледа. Всъщност ги броим наобратно и имаме класическия крем Nivea номер 17.
Има шампуан за обем и сила с бамбуков екстракт и балансиран pH. Вратичка 18. И това са мицеларни почувстващи кърпички 3 в 1. Вратичка 19 за яжда. И ще влезем с флом, за да вземем оттам крем Nivea Soft. Кой живее на номер 20? Явно те са цял квартал, в който вратите отказват да се отварят навън. 50 мл душ гел крем кер. 21. Откъртих вратата. Имаме кютен. Крем за околоочния контур. Не, по-скоро е дневен крем с LSF на немски. Слънцепредпазен фактор 15. Приближаваме Коледа. Ден 22. Крем за ръце Cherry Blossom с масло от джужоба. Абсолютно в същият имаше и миналата година, както и много от продуктите. Концепцията е една и съща. Повтарят се с малки разлики, ако има нови маски за лице. Под номер 23 имаме Beauty Blender. Такъв имаше и миналата година. И последната вратичка 24. Какво стои зад нея? 10-минутна маска Urban Skin Natural Radiance, напоена с 20 мл серум, арганово масло и масло от ши, дарява кожата със здравит и естествен блясък, подхранва в дълбочина и видимо освежава лицето. Да проверим има ли нещо, което сме забравили. Не. Да преброим продуктите, защото имахме празни вратички, трябва да са 24. Продуктите са в точния си брой, имаше разминаване само с това, кой къде е отишъл на гости. Любопитно ми е вие лично, дали бихте се зарадвали да получите такъв подарък. В началото на декември, не за Коледа. И имате ли си любим продукт на Nivea? Аз имам, но обикновено не ги включват в такива продукти. И не само, че не ги включват, спряха да ги произвеждат. Пяните им за коса, за къдрава коса, които бяха в сребристо светло-синя опаковка с оранжева фигура на коса. Харесвам и измивния им гел за лице от серията им с роза. Много добре отстранява грима. Ако ви е било интересно да гледате това експресно видео на разопаковане, покажете ми го с палец нагоре, ще ми стане приятно. За да не изпускате нови практични и полезни видеа на разнообразни теми, може да се абонирате за канала, а за да сте сред първите гледали, натиснете и камбанката. Радвам се, че бяхме заедно. Ще се видим отново в някое следващо видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!